Хора, в момента правим четвърта част с моят приятел Иво долна черта 6789. А пък аз правя в моя канал пета част. И сега, хора, ще ви заведем до новия квартал в село Царацово. И нека И да... на конната база. Да, така че айде да тръгваме. Тук това ви е познато, хора, така че Да, да го скипнем. ще го скипнем. Хора, ето го улицата към новия квартал. Сега вече сме тук в новия квартал с моят приятел Иво. Може да се абонирате за неговия канал и за моя, защото аз имам 130 абонати, а Иво гони 100 абонати гони Иво. Така че да се абонирате и за двата канала. И така, ето го новия квартал. Това не знам какво е. Ето тук в момента. Ето го Иво е там с колелото. Не знам дали го виждате. Ето тази къща, това къща ли е? А, не. Ето тук. И сега малко ще го скипна. И ето, тук сме до това. Айде, обръщаме да ходим към парка. И да, ето тук тия къщи. И сега ще го скипнем. И ето, сега се прибираме. Така не се прибираме, отиваме към парка. Чачи го на куче тук и такова. Тук е Sky Market. Тук винаги идваме с моят приятел Иво. Но той сега е затворен, защото работи до 8 часа. Нали, вечерта. И да. Ох. Чакай, че има дупки тук и затова така се тресе малко. И така, хора, видеото ще спре сега.